Това е Николай Маринов. Той купува козметичният бизнес Кибрид само за лева, а 5 години по-късно очаква годишен оборот от 4 милиона лева. Но как започва всичко, разказва самият той в подкастът на Impact. Първо бях почнал да се пробвам с дропшипинг, на мен не ми се получи това нещо, но покрай опитите ми доста научих за това как да рънваш Facebook реклами, нали, тази част, перформанс частта. Доста добре към онзи момент се бях самообучил с някакви курсове и неща, които съм намерил в интернет. И по това време бях почнал да чета за бизнес модел за subscription кутии. И бях видял, че в САЩ, нали, Birchbox, също в САЩ и в UK, Glossybox, Ipsy. И си викам, вау, това е някаква бизнес ниша. И към онзи момент в България имаше 2 или 3 играчи, като за мен нищата беше супер неразвита към онзи момент. Общо взето никой не правеше кой знае какво. И аз виждах някакъв потенциал, че, нали, може нещо да се направи повече. И от гледна точка на качество на рекламите, работа с инфлуенсъри и така нататък, някакви неща виждах, които ми се струваха потенциални за пробване и за тест. И тогава отново във форма предприемач, може би за късмет, виждам тема, че се продава кибрид. И си казвам, това не мога да е чиста случайност. Нали, аз в момента да поручвам този бизнес модел, да ми е супер интересен и знаеш някой да продава нещо такова в България. И свързах се с хората, те бяха екип от Пловдив от 3 души. Като за месец и половина бяхме успели да финишираме всички договорки, сделки и така нататък и стана горд собственик на кибрид срещу 10 000 лева. Мисля, ти какво купи стоката, купи само интелектуалното право? Аз не им купих фирмата, но им сключихме един договор, с който, нали, си уредихме отношенията. Реално аз купих бранда, той нямаше тогава търговска марка, след това, нали, аз се регистрирах. Купих наличната, тя беше останала малко стока и общо взето, да, това е което, нали, купих. Да, общо взето интелектуалното право плюс малко стока. Да.